до командира Щепан, който пита: какво да правим, за да живеем по-добре? Както сам казваш, ти си служил на един владетел в продължение на много години. Не е минавал нито ден без да помислиш за него, за неговата воля, за неговите заповеди, за неговите намерения. Този владетел е бил смъртен човек и е умрял, но съществува един владетел, който е безсмъртен и не умира, който е бил господар и на твоя господар, както и на всички царе и князе от този свят. Това е Господ Бог, Творецът и Вседържителят на небето и земята. Не е ли съвсем логично и естествено хората, поданиците на този владетел на владетелите, всеки ден да мислят за него, да узнават неговата воля, да размишляват върху неговите заповеди, да вникват в неговите намерения? Но много хора са отхвърлили точно това, което е съвсем логично и естествено, и са започнали да живеят по своя воля, според своите мисли, по своите правила и закони. А в наше време плодът от това е очевиден – смут, хаос, отчаяние, пропаст между хората и вътре в тях. Виждайки и сам всичко това, ти в почуда се питаш: какво да правим, за да живеем по-добре? Аз няма да ти дам отговор, а ще оставя да ти отговори един свят човек. Разказват, че някога в древни времена в Египет между хората се възцарили раздори и омраза, както днес. Тогава двама отчаяни приятели от Александрия решили да тръгнат по света, за да потърсят някой мъдър и щастлив човек. След дълго и напразно лутане, те се натъкнали на един свят старец, който живеел в осамотена Дъбрава. Той им се поклонил до земята и с радост ги приел в своята колиба. След като дълго разговаряли с него и го разпитвали, двамата пътници се убедили, че наистина са намерили човек, в който са си дали среща мъдростта и щастието, и му казали: но, човече Божий, ние не можем да живеем като теб. Как тогава да бъдем щастливи? Божият човек заплакал, вдигнал очи към небето и през сълзи казал: не е необходимо да живеете като мен, но за да бъдете щастливи, повече отколкото сте сега, придържайте се към тези правила. Мислете за Бога поне толкова, колкото мислите за хората. Бойте се от Бога поне толкова, колкото се боите от хората. Почитайте Бога поне толкова, колкото почитате хората. Молете се на Бога поне толкова, колкото се молите на хората. Надявайте се на Бога поне толкова, колкото се надявате на хората. Търсете помощ от Бога поне толкова, колкото търсите от хората. Спазвайте Божия закон поне толкова, колкото спазвате човешкия. Благодарете на Бога поне толкова, колкото благодарите на хората. Славете Бога поне толкова, колкото славите хората. Като изслушали този буквар на живота, двамата приятели се върнали удовлетворени у дома. Това е отговор и на твоя въпрос, славни командире, а ти викни и в душите на другите. Аз пък мога само да добавя: без да е изучил този буквар, никой и никога не може да премине към по-трудна книга. Господ нека те зарадва.